Здравейте отново! Ще ви запозная с основните сфери на дейност на адвокатска кантора Василев и партньори. Адвокатска кантора Василев и партньори предоставя цялостно правно обслужване в областта на наказателното право, семейното право и застрахователното право. Като в тази връзка адвокатска кантора Василев и партньори предоставя консултации на физически и юридически лица на територията на градовете София и Пловдив, а за всички останали градове и населени места на територията на Република България се предоставят онлайн консултации на физически и юридически лица. В тази насока, в сферата на наказателното право, адвокатска кантора Василев и партньори предоставя следните услуги: консултации на територията на София и Пловдив и онлайн за всички населени места на територията на Република България, като също и процесуално представителство пред полиция, съд и прокуратура на територията на цялата страна, както и процесуално представителство на пострадали от престъпления лица, а така също и на задържани, обвиняеми, подсъдими и лишени от свобода. В насока на обслужване в сферата на наказателното право, адвокатска кантора Василев и кантора предоставя изготвяне на жалби, сигнали, тъжби и други необходими документи, включително молби и други такива, до полиция, съд, прокуратура. В тази връзка предоставя и адвокат за разпит пред съдия или пред съответен разследващ орган на обвиняем и на свидетел. В областта на семейното право адвокатска кантора Василев и партньори предоставя консултации на територията на цялата страна за градовете София и Пловдив в съответните ни адвокатски кантори и онлайн консултации за останалите градове и населени места, като в тази насока адвокатска кантора Василев и партньори осъществява и процесуално представителство на територията на цялата страна, като в тази насока изготвя и искови молби, отговори на искови молби, молби и други необходими документи в областта на семейното право. В областта на застрахователното право адвокатска кантора Василев и партньори предоставя помощ и представителство пред застрахователи, пред полиция и пред съд чрез изготвяне на молби, искови молби, пълномощни, представяне на други необходими документи като констативни протоколи за ПТП с пострадало лице, без пострадало лице и процесуално представителство както в наказателно-правната част на застрахователното право, а именно представителство на пострадали и съответно виновни лица в качеството им на задържани, обвиняеми, подсъдими пред наказателно-правен съд, а така също и в последствие за предявяване на претенция пред застрахователя и предявяване на застрахователна претенция пред граждански съд за удовлетворяване на интересите на пострадалите лица и защита на виновни лица пред граждански съд.